Готови ли сме да започваме? Колегите ви представиха страшно интересни и многообразни технологии. Сега аз ще ви поговоря за нещо доста известно като Microsoft и се надявам да ви кажа някои интересни неща, които така навлязоха тази година и компанията като цяло променя идеологията и насоката си на развитие и се надявам да чуете нещо ново и интересно. Core 1.0 и това е новата библиотека, която навлезе тази година. Все още дори работят по някои от релиз кандидатите колегите от Microsoft. Бързо да се представя, казвам се Георги Славчев. Общо трите най-важни неща за мен са, че много харесвам спорта и още от малко се занимавам с бойни изкуства. Голям фен съм на Манчестър Юнайтед, който иска да спорим на тема английски футбол. Виждам вече реакции. Добре дошъл. И третото нещо, което започнах тази година е планинарството и страшно много се наслаждавам на българската природа. Надявам се, че всеки го е изпитал малко или много. Какво ново около Microsoft за последната година и половина? Всички знаем за Windows 10. Даже за юбилея една година от релиза те пуснаха и нов доста голям апдейт. Като цяло още от тогава, още от преди релиза на Windows 10, идеята на Microsoft е технологиите, които те представят, работата с хардуера и общо интеракцията с потребителите да става много по-лесно, много по-бързо, да е много по-достъпна за хората и да не се налага дълги часове на преинсталиране, конфигурация и така нататък. Главоболя, които .NET средите познават доста. Visual Studio 2015 е нещо, което също излиза на пазара. Всъщност те работят и по Visual Studio 15, което ще е така подобрена версия. Все още с няколко релиза обявени. И черешката на тортата, която излезе тази година е ASP.NET Core 1.0. Искам да опитам дали има .NET професионалисти сред публиката. Да, няколко, добре. Може да ме допълвате. Аз все още не съм супер много работил с новите библиотеки. Ами да са се занимавали с .NET като цяло и да са работили в сферата. Добре. ASP.NET 5 всъщност е старото име на ASP.NET Core 1.0. Просто решиха да сменят името. Защо? Защото всъщност новата библиотека не е в същия смисъл, както са 2, 3, 4 и така нататък. Тя не предоставя чак толкова много иновации, колкото променя насоката на развитие. И затова ASP.NET 5 всъщност преди няколко месеца дори стана ASP.NET Core 1.0. Няколко точки, не знам дали се виждат, слънцето залезе, надявам се поне първите редове. Няколко точки, които Microsoft искат да хайлайтнат и да подчертаят от новата библиотека е, че е тотално modular. Това означава, че когато отворите пакета, всъщност вие не получавате нищо, което да, не е нищо, но пък е много бързо за работа, за стартиране и след това всеки един пакет, като MVC-то, Web API и така нататък, могат да бъдат допълнително инсталирани. Всичко, всъщност, вие може да си моделирате апликацията така, че да нямате нищо излишно. Например, съревнования с предните фреймворзи, те зависиха изцяло от System DLL.
seamless transition from on-premises to cloud. Както си говорихме с колегата точно преди презентацията, страшно много рекламират Azure. Това до няколко години ще стане основния бизнес и основния начин на приход на Microsoft, което не е лошо, аз адмирирам клауда. Също има и негативи, знам, пораждат се мисли о вас, като security, например. А това като клауд би преминал Azure или е преминал Amazon? Ами, съмнявам се, че Microsoft ще споменат Amazon под каквато и да била форма. Но да, натискат много на Azure, правят много по-лесно да можеш да деплойваш, да можеш да използваш Azure с много по-малки апликации. Няма незначителни апликации, защото искат всеки да може да го пипне, да го тества и да даде фидбак. Също така нещо интересно е, че не е нужно да, когато деплойвате в Azure, не е нужно да събирате библиотеките, те вече са там, кодът ви ще ги вземе директно, няма нужда от конфигурация, просто събирате си вашия код, деплойвате го и това е напълно достатъчно. Open Source with Contributions, това е нещо ново за Microsoft, нова сфера, в която те навлизат. Надявам се феновете на Open Source, които предполагам са повече сред публиката, да е нещо интересно за тях. Да, всичките библиотеки, целият код вече е свободен за ползване, за разглеждане, за модифициране. Даже може, по-натам ще говоря и малко за Roslyn компайлера. Faster Development Cycle, очевидно вече споменах, че когато има по-малко код за билдване и по-малко излишен код, който е част от manage кода на предишните библиотеки, съответно, разбира се, ще бъде и по-бързо. Може да изберете средата, в която работите. Вече Visual Studio не е нещо задължително. Cross-platform, това е също нещо много интересно. Linux, Apple, всичко, което може да ползвате от Apple. Вече е достъпно и за работа с .NET Core 1.0. Както също си говорихме с колегата, има много компании, които приятели са на Microsoft, използват техния софтуер, но за хардвер предпочитат други компании и ето Microsoft откликва на техните нужди и решава да не ги задължава да ползват системите на Microsoft, както и те се отварят към комюнитито на Microsoft, отварят се към фидбек, който ще получат и към експериментите, които ще последват. Поне в презентациите, които гледах до сега от презентаторите на Microsoft, на теория те твърдят, че ще ги вземат под внимание за следващи релизи, за следващ development. И вече споменахме, че се надяваме всичко това да стане много по-бързо. Какво представлява всъщност като, надявам се поне малко да се вижда, .NET библиотеката се разделя на две в web частта си, ASP.NET 4.6, която си съществува. Тя е пълната библиотека. Общо взето това, което получавате, Web Forms MVC, Web API, както споменах, и леката част, която е иновацията, която е новостта, Core 1.0. Unified означава, че всичките тези системи, които са част от библиотеката, са под един DLL, под една единствена библиотека. И към всеки един, след като е инсталиран чрез NuGet пакет, може да се обръщате по еднакъв начин. Тук долу със сигурност не се виждат, дори аз не ги виждам. Да, както споменах, Roslyn компайлера, компонентите. Всички тези неща са части от двете части на web библиотеката, но CoreNet се разпространява и извън тази част. Вече като open source може да достъпите от Linux, от Apple технологиите
Там само, че ще трябва да използвате само единствено .NET Core библиотеките, .NET 4.6 не са достъпни. Компайлерите, разбира се, и всички тези ниското ниво на компилиране е абсолютно достъпно. Много хубаво сравнение един от лекторите на Microsoft направи с това как потребителите обичат своя стек и аз реших да го копирам. Ако го обичате добре приготвен, добре опечен, тогава изберете Visual Studio с Nugget пакетите. Те гарантират, че няма да имате никакви проблеми и няма да хванете никакви болести от яденето на такъв стек. Ако го харесвате леко опечен, тогава може да включите CTP, CBeat. Съвсем леко вече включваме myget.org, което е като Nugget пакетите, само че open source. Там качвате ваши пакети, които може да бъдат използвани от обществото. И след това включваме Medium Rare и нещо, което е Blue, което е спомена като Blue. Това са вече съвсем оенгле пържолите, които ядете на ваш риск. И така казват и Microsoft за техните технологии. Да, ние ги отваряме, вие може да ги ползвате както пожелаете, но риска, разбира се, си остава за вас. Там може да билдвате от source, да използвате различни бранчове на вашия source control и не точно на вашия source control, разбира се, а на source control, който ще получите от и бранчовете, които ще получите от Microsoft. Исках да ви представя един онлайн проект OmniSharp. Там може да си поиграете с различни едитори. Там са качени библиотеките на Microsoft, като Vim, Sublime, Brackets, Atom и така нататък. Може да го опитате OmniSharp. Там може да си поиграете. Всеки, който е работил с тези среди, може набързо да разцъка и Core One библиотеката. Нещо също ново, което е всички тези технологии, които са лиснати тук, LESS, TypeScript, Gulp, Node.js. Microsoft също предлага и съпорти за тях в .NET Core One. Да се опитам да ви обясня така, нещо като Nugget пакетите, но подобно, но за фронтенда. Те представляват менеджмент конзола за всяка една фронтенд технология и чрез нея вие може да ги имплементирате директно. Не е нужно да описвате и да минавате през overhead, който е бил до сега, за да ползвате тези технологии в проекта си. И останалата част от презентацията исках да бъде демонстрация на какво представлява архитектурата на Core One. Не знам колко ще се вижда. В една от лекциите също лекторите на Microsoft се опитаха да ме убедят, че могат да инсталират Visual Studio 2015 за по-малко от 2 минути, а аз не успях. Затова реших да не го правя пред вас, за да не станат проблеми. Но да, наистина, някои от версиите са толкова леки, че може просто да носите флашката с вас, да го пуснете някъде за по-малко от 2 минути, да получите средата, както и библиотеката. Абсолютно нищо допълнително, просто дори не знам дали въобще ще има нещо вътре, просто празен проект, който да допълниш с многия пакет. Нещо много интересно е, ако трябва да задълбочим малко архитектурно в структурата на проекта, то така лично не се вижда, колеги, така че не знам, извинявам се, въпреки това, че съм се обърнал с гръб към вас. Нещо ново е, че архитектурата, която е и структурата на проекта, която е в Visual Studio, например,
е напълно синхронизирана с папката, в която е записан проекта. И ако потърся проекта в папката, и, например, отворя стартъпа и променя текста на Hello World. Общо взето Hello World е всичко, което получавате. Колегите ще ви кажат, че в предните библиотеки, когато стартирате новата апликация, вие си получавате всъщност един доста подготвен вебсайт. Тук няма нищо такова, просто един Hello World текст. Ако аз го сейвна през Notepad, той директно би трябвало да се промени и в проекта. Ето ги удивителните. Това означава, че няма, тъй като синхронизацията е чрез папката на самия проект в Windows или в операционната система, няма значение каква среда използвате, тя просто ще се променя директно. Това помага много и за работата в клауда, разбира се. Нещо драстично, което задължително да се спомене, е, че Microsoft малко и много обръщат гръб на XML формата вече и всичко минава в JSON. Точно така. На мен все още ми е леко неестествено, но съм запознат с JSON и всъщност е много по-лесно за четене, отколкото XML формата и дългия web config. Нещо интересно, което може да ви покажа тук е, че когато инсталирах Visual Studio 2015 и подкарах Core One, въпреки всичките теории, които ми споменаваха и които четох за архитектурата, ми се появи WebConfig, който е XML. Значи най-новата версия в сайта има XML, колкото и да твърдят, че няма. Въпреки че той е съвсем неглижиран и сравнен с това, което получаваме от другите библиотеки, от предходните библиотеки, няма нищо общо. Има два JSON файла, които общо взето ръководят целият проект. Global JSON, той също е извън и папката на самия проект. Това си е ръководител за целия solution. В него има версия на проектите, както и са описани и папките. Както виждате, съвсем елементарно е за момента и с разрастването на проекта се разраства и описанието, което ще получим тук. Малко по-интересен е Project JSON, който си е в самия проект. Тук много лесно може да видим dependency-тата, които всъщност Microsoft ми качи автоматично. Мисля, че и тези dependency, които те са добавили в последната версия тъй като тази версия инсталирах малко преди презентацията, всъщност забавиха инсталацията. Това, което аз съм виждал е, че dependency са абсолютно празни, когато качите Core One, просто за да може да си ги изберете и да действате по ваш избор, без да получавате нещо, което не ви трябва и нещо да ви е натирано, без да сте искали да го получите. Нещо интересно също, което колегите от другите технологии ще кажете, е дал root директорията. Това преди го нямаше в структурата. Тук обикновено в тази папка ще се очаква да се слагат всички файлове и допълнителни сорсове, които използвате, като например скриптове, картинки и всичко това, което не се билдва в проекта. Така те разделят, по този начин ще се разделя бекенда от всичко останало. Това също е част от оптимизацията, която те подготвят и която са направили за клауда. Общо взето така може да видим или по-скоро аз го виждам, не знам кой от вас го вижда, но как са описани NuGet пакетите. Доста подобно е на предната версия, само разликата е, че когато получиш библиотеките, които си инсталирал в Reference,
когато отидеш още едно ниво надолу, виждаш и dependency-та, от които зависи този проект, което е много, много полезно. Всички те имат логото на NuGet, което означава съответно, че може да се инсталират, да се деинсталират и инсталират допълнителни и всичко това става през NuGet. Общо взето модуляритето на Core One идва изцяло от NuGet. И така, без да ви ангажирам с много повече технологии и с overhead, ще се... Това беше презентацията за Core One. Благодаря ви за вниманието и ако има някакви въпроси, ще се радвам да опитам да отговоря. Аз имам въпрос. Пробвал ли си миграция от предишна версия на MVC, да речем, към MVC Core 1? Сложно било. Значи въпросът е колко сложна е миграцията от старите библиотеки към Core One. Не съм опитвал, но предполагам, че е страшно сложно, за съжаление го казвам, защото това, което чувам като фидбак за момента е, че само Greenfield проекти започват на новите технологии. Те са абсолютно хепи да започнат с тях, тъй като всички тези оптимизации са окей, но големи проекти, които вече са писани, предполагам, че ще трябва някой гуру да ти отговори много по-подробно на този въпрос. Как ще стане миграцията, ясно си го представям, тъй като разликите са огромни. Не става. По-скъпо е, отколкото да се държиш серверите на Windows просто. Не се заслужава месеци да пренаписваш неща. То не е да го правят нещо, ти ще си вземеш там контролер. Да, но много работа. Ако е голям проект, ако е монолитик нещо, да не е на микросервиси, никакъв шанс. Са много работа. Те другите проекти, референсните са ти в отделни проекти, така или че ти само уебчеста трябва. Друг е въпрос е, че не се поддържа и голяма част от кода от старите .NET Framework. В смисъл, айде, ако използваш .NET Framework 4.6 и го рънваш на Windows, добре, може би ще стане, обаче ако искаш да мигрираш към .NET Core 1.0 на Linux или на Mac по някаква причина, няма да стане. Няма как да го мигрираш, говорим за стари проекта, преди това е вървял на Windows. Какъв е смисъл въобще да го мигрираш? Да се възползваш от новите плugинки, по-добра архитектура и всичко. Не знам. Да, питам. Отговорът като цяло е, че инвестицията ще е за години напред, евентуално ако се планира да се направи. Но от това, което аз съм чел, Greenfield проектите са напълно отворени за това нещо. Големите проекти все още са доста резервирани, и тъй като все още тече разработка по новите технологии, така че може пък да излязат Microsoft с някакво решение на този въпрос, защото действително това е един от доста хубав въпрос. Това е една от темите, които предстои да разберем отговора за напред. Добре, ако няма други въпроси, благодаря за вниманието.